Брат, добър ли е живота? Добър, брат. Те така да върши работа до година пак. Домата як? О, много добър домата, брат. И добри пари паш, знаеш. Мора се прави. Какво така да брат, пък не вечна. Таки ви стави най-вече гети живи това. Мерси, мерси. Не даваш работа. Богатство, пари, живот, брат. Те така и моята жена да жива. Да жива и сама. Да почива. Нямаме пари. Те така, брат. 35 кила домат. Страшен домат, ей. О, домата е перфектна, брат. Съм домата, съм ми дал живота. О! 35-40 кашоната. Добре. На метър кашон, метър кашон. Метър кашон. Ти добавяте да гледат хората. След така, брат. Как се работи да бирате, как се правят пари. Знам всички българи. Арчар, Фидин, Българчик. Да са живи, здрави. Те така да изкарват като мене. Най-повече пожелавам на всеки един. Славе, щастие, любов. На всички. Най-вече на моя приятел Ради, къде ми осигурил работа. За 2 месеца. Караме парите. И 6 дена. Да. Това са перфектни. Да, тук. 35 кила 40. Казвам на хората да се гледат. Че пращам за Българията. Тури ме. Трошия. Моля да се прави. А прасето ще си го купиме. О, прасето давам 200 лава гарант. Давам се 10 евро. Работи се много яко. Който иска пари, трябва да се работи. Виждате много. Те така. Работи много, няма лава, бе. Това е човека номер 1 в Италия на домата. Най-добрият. Верно е. 35-40 кашона на ден прави този човек. Точно ясно. Работа има. Доста работа. До декември месец. Работа има и Мартини.